Свърших сравнително бързо. Човека се казва Жоро Самуилов, бизнесмен, основният му бизнес е в Раковски. И получих от него финансовата подкрепа, за която бях отишъл. Трябва ми още толкова, обаче ще взема от някой друг човек, някой друг бизнесмен. Слава Богу, има такива. Сега в момента се чудя на къде да тръгна, към офиса или към вкъщи, обаче преди това ме търсят. Ало, Войводо? Идеално работя, действам по задачките. Да. Така. Двай... 28, 29 и 30 ноември. Добре. За 29 трябва да направим програма. Тенорите и кои? Новите. Първо ще видим тенорите, ако са свободни тенорите, защото те са по-утвърдена марка, нали, и така нататък. Ако ли не, тогава ще мислим друг. Къде ще бъде това? Ще си бъде в Девин, да. Добре, 29 ноември. Айде проверявам сега и се обаждам. Да. Така. На Lions Club, да, член съм. Има детски Lions, да, той е Лео клуба. Значи веднага ти казвам, на 4 декември в Шератон ни е официалният коледния бал на Lions клуба, на двата Lions клуба тук в София, мъжките. Lions клуб Свети Йоан и Lions клуб Свети Иван Рилски. Първо сега таканя да дойдеш да присъстваш, направо с нея ще присъстваш. След това ще препоръчаме да стане член на Лео движението, на Лео клуба. Това е лесна работа и направо ще го уредим. Ай, след малко ще се чуем и пак тогава да проверя това нещо. И смятай, че второто сме го уредили. И първото сега ще го уредим след малко и така. Айде, чао за сега. От мен след малко ще се звънна пак. Айде, чао.